Идвам със средно темпо, не съм муден. Напомпан, да, но никога превъзбуден. Тоя тип момичета са винаги на мода. Бич, профила е Big Booty Bitch, аз съм кода. All I want is bitches, big booty bitches. All I want is bitches, big booty bitches. All I want is bitches, big booty bitches. Big Booty Bitches, в превод жени с големи дупета, така озаглавено съвместното парче на рапърите Алекс Пи и Бобо. Такъв ли е идеалът им за жена и какво трябва, за да си винаги хепи да се случва, ще разберем след малко. Първо да чуем песента. So listen, so here's a video for all you curvy girls out there. Big hips, big ass. This is for girls with big ass and no boobs. Maybe your thighs are just so sexy that they just keep touching each other. You're perfect just the way you are. All I want is bitches, big booty bitches. All I want is bitches, big booty bitches. Big booty, big booty, big booty bitches. Видя ли, хубаво голямо дупе в него ми се диша. Е причината да почна пак да пиша. Не знам ти дали бил стоял. Бизи мей, начо ви дал е моя стал. Има ли добра допара, мога да не ям. Харесвам толкова големи дупета, че ме е срам. Когато я фиксирам, предпочитам да съм сам. Какво възнамерявам да правя, само аз и знам. Усещам как тая нощ ще вдигна купата. Харесва малките тела с големи дупета. Мъж на място, до него яки клипчета. Хубавите дупета живеят в моите клипчета. Идвам със средно темпо, не съм муден. Напомпан, да, но никога превъзбуден. Тоя тип момичета са винаги на мода. Бич, профила е Big Booty Bitch, аз съм кода. All I want is bitches, big booty bitches. All I want is bitches, big booty bitches. All I want is bitches, big booty bitches. Big booty, big booty, big booty, big booty. Сега, какъв е случая сега с дупетата? Откъде идва тая работа? Похулят от Белучи, според те. Как е? От Белучи? Да. Не е по-хубаво от Белучи. Не. За съжаление. Знаеш, какво ми липсва в това нещо? Какво? Липсва ми бас. Нещо, което да дука, разбираш ли? Mm-hmm. Дупетата са нещо, което и особено колено. Има бас тук, има. Няма го то бас. Ти искаш повече бас. Бас! Ние не можахме дупета да намерим в България, ти искаш бас. Как няма, бе? Знаеш колко има? Значи, говорим за малките тела с големи дупета, нали? Да. Това е цел наръчник, смисъл. Не само да имаш големо дупе и да... да имаш широки рамене, примерно. Да. Трябва да има някаква женска... Да има физика. Така и така. Не сме естети, аз и Бобо. Да. Специално аз последните години творчеството ми се там копа. Е, това ли е идеала? Ами със сигурност трябва... Така, така да. И така. Аз съм и фитнес инструктор малко преди това съм бил. Да. Дупето трябва да е поне два пъти колкото рамения и пояс или един път и половина. Е, много жени викат, страшно съм дебела, страшно съм не знам си какво. Е, там е истината. Не може всички да знаят как да... как да бъдат номер едно и да са окей. Okay, и да се котират. Знам аз, да има голем. Да. Това се насажда от години, между другото, в България. Аз съм го работил 12 години и имало жени с уникални тела, които влизат и казват, мъжа ми казва, че съм дебела. Да. Ти съгласен ли си, че трябва да имат някакви форми жените, че трябва да са значи, малко... Моя личен стандарт и така, как се казва... Стереотип. Идеал, да. Идеал е, че жената трябва да е плътна. Плътна. Си пълни дрешките. Да, да е плътна. Да го кажем не, да е, не да е дебела, не дебела. Така не е слаба, да. Но плътна. На формички. Да, като фанеш да има... Пълно да е вътре. Нещо да, да си пълни. Да не е сутиена. Да. Да. Що не ти харесва тази песен, не мога? Не, това няма само... нищо общо. Казах ти, просто ми липсва бас в тази песен. Ага, това е... Иначе липсва... песента си е много яка. Да. Но просто ми липсва бас, нещо ми дрънчи. Първоначалната ни идея на мен и на Бобо беше да направим нещо тип Белучи, но да бъде с... Това веднага се разбира. Това е на първите две строфи. Викаш, аха, ясно какво се прави тука. Да, тази схема, само така? Че не говорим за дупета, защото... Да. Да. Са всичките. Ким Кардашан, Бионсе, всички жени, които са в американския хайлайф в Холивуд, са с тия форми. Да. Не, че са е модерно, то винаги е било модерно, но там са брутално, смисъл, там са много експознати нещата. Прекалено големи дупета. Ние тук не можахме да намерим такива дупета, освен едното, което се вижда, че има да. Мащаб, нали? Това, което го бият. Да, това, което го бият с змията по... Да. По хълбук. Да.
А добре, на тебе това ли ти е? Това ти е идеала. Това ли ми е? Да, това ли ти е идеала? Ами, какво ти кажа, искам жената да има такива форми. Да, в смисъл и двамата сме фенове на тия неща. Не го пееме само заради парчето, да. Да. Но по-скоро искахме да обърнем внимание на това нещо. Защото точно това е комплекса на българската жена. В смисъл има жени с големи гърди и никога не е казала искам да си махна гърдите, примерно. Да. Но всички жени, които имат хубави дупета, имат хубави тела и хубави бедра, мисля, че са дебели. Или някой им го насажда, им го... Защото има едни, които смятат, че жените трябва да са като тинейджърки, разбираш, и като момиченца. Значи жената трябва да има талия, човек. Обаче трябва да има и ханш. Да. Да. Още повече, че това е подходящо за раждане. Да. Има логика. Мисля, нали, оттам идват хората. Да. Но не само за това. Лично на мене, на окото ми е много по-добре да гледам такива жени, които имат женски форми, а не мъжки форми. А добре, всичките ти... Дори бодибилдинг моделите ни са... Нямат нищо общо с бодибилдинг моделите по целия свят. Те са слабички. Какъв смисъл? И пак са изядани от форми, от към форми. Слаби са. Слаби са, да. Нямат... Говориш за женските. Да, имат по-широки рамене. Една голяма част от бодибилдърките в България имат по-широки рамене, отколкото имат такъв атрибут. А колко трябва да бъде? Нали ти казах колко трябва да бъде? Раменете? Поне един път и половина. Колко? Еми, рамената трябва да са и по-малки и по-тесни. Ема за бодибилдърка говорим. Тя бодибилдърка какво като е бодибилдърка? Нека има гръб, мускули на гърба, нека има раменен пояс, нека има хуи ръце и очертани, но дупето и бедрата и трябва да са по-големи от там. Те на мъжете в бодибилдинга вече краката са им по-големи от раменния пояс. А това някаква тенденция? Нова ли е? Не знам дали е нова тенденция. Според мен тия стероиди им играят лоша шега. Треньорите им не са естети. Не подрежат нещата правилно. Добре. Благодаря ти много за това гостуване.